Следващата, животоспасяваща асана, която правех, е полукобър. Лягах по корем, поставях ръцете отстрани до гърдите, концентрирах се във втора чакра, ниско долу, при корема. Повдигах рамене и глава, вдишвах и издишвах. Сега ще го покажа. А вие ме последвайте и се абонирайте за нашия канал. Лягам по корем, поставям ръцете отстрани до гърдите. Вдишвам, поглеждам напред. Бавно сгъвам ръцете. Издишвам. Завъртам брадичката към едното раме. Повтарям го няколко пъти, а вие опитайте заедно с мен. Правех кратка релаксация. Дишах през цялото време през мястото, което е болезнено, и издишвах през него към центъра на земята. Казвах си: аз съм здрава. Здрава съм. Здрава съм. Опитайте заедно с мен.